Като са го ударили през просото нашите управници, като апостол Савов. Трупат ли трупат? Пара върху пара, лозе върху лозе. Лакомо око човешко. Адашко, и гръмнахме калънтома, че вземаше лихва от бедните хора по 10 на стоте. Сега по 20 на стоте лихва се взимате, хич окото им не мигва. 20 на стоте! Да не говорим за далаверите. Аз ти казах тогава на времето. Дай да караме хайдутлук, да събираме пари. А ти освобождение, освободител на дружина. И какво стана сега? Освободихме се от турците да ни яхнат нашите. Тъй де? Добре, да няма ли право? Няма ли закон? Правото, както пише в Корана, е в кълъча. Не го ли разбра? Който държи кълъча в ръцете си, той е прав. Фотографа? Добър ден. Адаш, помогни. Ага. Тогава, войводо, защо да не се върнем пак в Балкана, а? Да си я раздаваме нашата хайдушка правда. За кога, Адаш? Само да свирнеш и съм на крак и... Аз съм вече на 47, а и на глава не можем да им излезем. Един ще убием, друг ще тръщнем, трети ще изплашим. Ала те са много, Адаш. И полиция имат и войска. Ще ни обявят за разбойници. Свършена е, Адаш. А най-страшното е, че не са чужди, а родни братя българи. Войводо, защо тогава беше той наш хайдутлука? Защо? Човек трябва да върши според силите си и според човещината си това, което трябва. А какво ще излезе от това, то е вече друго. Важното е да се начиства със съвестта си и със себе си.